кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Тържествено община Сандански ще отбележи националният празник на България 3 март. С мероприятие през целия ден санданчани и гостите на града ще се преклонят пред хилядите загинали и отдали живота си за свободата на България. Ето и повече за програмата от пиарът на община Сандански Албена Богаринова. Община Сандански празникът ще бъде отбелязан подобаващо. С редица инициативи, редица празнични събития, които ни очакват на 3 март. Започваме в 11 часа сутринта, когато на паметника на загиналите във войните пред община Сандански. Така ще се състои церемония по полагане на венци и цветя, в която ще вземат участие и военнослужащите от 3-то бригадно командване Благоевград. Много ученици, много граждани и сдружения, така с което ще почетем памета на всички загинали за свободата на България. Тази година имаме и една различна инициатива, насочена към децата, с което искаме така да ги насърчим, да ги научим да обичат родината, да обичат България, да обичат нейните символи. Инициативата е насочена именно към тях в периода от 1 до 4 часа след обяд. В парк Свети Врач сме предвидели една инициатива «Аз обичам България», в която децата ще имат възможност да танцуват български народни танци, да рисуват желание, с любов към родината и да се забавляват. Най-малките също така ще участват, ще се забавляват, ще рисуват върху тениски българският флаг. Тук искам да благодаря на Центъра за подкрепа за личностно развитие, които са наши партньори в тази инициатива и ще ни помогнат да включим и децата, да ги приобщим към този национален празник. Кулминацията на събитията ще започне в 18 часа с патриотично шествие по улица Македония, което ще завърши на площад България. Там ще се проведе и спектакълът «Българи сме». Предвиждаме до 18.30 да стигнем на площад България, където ще имаме тържествена заря проверка и концерт-спектакъл с участието на местни танцови състави и формации. Така че използвам възможността да се обърна към всички, да поканя всички да присъстват на някои от нашите събития, за да бъдем така обединени в любовта си към родината и към България. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.